Вие гледате очи в очи с истината по телевизия Щерев ТВ Карлово Прес на празничния 18 юли. Собствениците на къщи за гости наскоро алармираха в медиите, че заради новите нормативни изисквания има опасност да спрат работа. Според тях една от причините е, че в обектите трябва да има обособени перални помещения или да използват обществени перални, отговарящи на определени условия. Гост в студиото на Щерев ТВ вече е Вероника Кънева, която е председател на Асоциацията за къщи, на къщи за гости в България. Здравейте, госпожо Кънева. Благодаря ви, че откликнахте нашата покана първо. Изключително важен въпрос отскоро се повдига в общественото пространство. Кажете ни малко повече за тези нови нормативни изисквания. Влезнаха ли вече в сила? Здравейте. Да, влезли са в сила. Тези изисквания не са съобразени с бизнеса, дребния бизнес. Ние имаме няколко категории къщи за гости. Къщи за гости, които имат постоянно клиенти в курорти, в по-големи общини, където пътникопотока е доста голям и те могат да си позволят да ползват обществени перални. Даже за тях това е добре. Въобще с нищо не ги бърка самата наредба, но по-голямата част от къщи за гости са с по 2-3 стаи. Също така наредбата въобще не е съобразена с това, че няма перални, които са в много населени места, където има къщи за гости, няма перални. Перални ти не обикалят. В случая говоря за Карлово, нали, моята къща за гости е в Калофер. Тук е обществената пералня, тук е в Карлово, но нашите места в Калофер няма много хора, близко е, носят си дрехите тук да съпират чершафите, но не всичките имат транспорт. Значи говорим за, че от тази наредба засягат най-дребните хора, които оцеляват, гледат как да се дадат 2-3 стаички под найем, за да могат да се скарат някой доход. Вече е влезнала, така ли да разбираме в сила наредбата? Да, тя е от 2018, ноември мисля, че беше 2018 година. И от Хейто минаха да предупредят, че трябва да имаме договори, ще следат фактури, които колко дрехи са перат и колко гости имаме да настаняваме. Тоест най-близкото място да разбираме за наличието на такава обществена пералня е тук в Карлово, така ли? За региона за нашия, региона, да. Говорим. Но също така по Родопите има как толкова и много населени места. Да. Много места има по Родопите, има такива села, които са отдалечени доста едно от друго. Най-близката пералня е в Пловдив, 50-60 км. Първо, за Карлово тук, в Пловдив има доста перални, в Карлово е само една. Тя няма конкуренция. И ще може ли да покрие в един момент нуждите на всички къщи за гости и хотели? По принцип, не знам дали ще може да покрие, но отделно, което друго нас смущава, че като няма конкуренция, цените са съвсем различни. Над цените тук, нищо не казвам, нали, за бизнес всеки се определя цени, но цената на 1 килограм пране в Пловдив, Бургас и Карлово съм ги сравнявала, има огромна разлика. Като дайте примери, включват, за да придобием представа, например, какви приходи една къща за гости, която казвате, че има 2 или 3 стаички, ще може ли да покрие разходите за перални? Ми, не, защото за тези значи къщи за гости, които са в курорти, примерно в Банско, в София, в Пловдив има много къщи за гости. За тях не е никакъв проблем. Тя пералните се намира там, където им са къщите за гости. Няма допълнителен разход за транспорт. Отделно има доста големи обороти правят и въобще не има, могат да се отделят част от приходите за перални, даже това им спестява работна ръка, която сега в момента е дефицитна. Е много добре и аз бих се възползвала, но ако тази наредба трябва така да се направи, че щом го не задължават в обществени перални да прием, да задължат те с обществени перални да минат да вземат дрехите. То по принцип никой не може да казва на бизнеса какво да прави, всеки се решава, но как може да създадеш една наредба, която
да не може да се изпълня. Аз дори да искам да изпълня, не мога. На мен ми казаха от хейто, обидени са с други къщи. Обаче аз, когато имах пране, те нямаха. И сега също така са дават предпоставки да има сива икономика. Вече се появи един господин, който в града обикаля и казва, срещу 1,50 лева на килограм аз взимам и носа дрехи на пирални. Значи пиралната не взима 1,50 или там 1,60, и той 1,50 на килограм 3. Аз в даден момент имам и други разходи, и ако се възползвам от тези услуги, за какво да работя, то става. Трябва да се закривам и затваряме къщите. А колко от къщите за гости или хотелите ще могат да си позволят такива перални помещения да имат вътре, които да са... А то никой няма да ги направи. Какво беше едно от изискването? Колко метър трябваше да бъде високо това перално? От 2,60 до 3,20. Много хотели, аз съм контактувала с семейни хотели, които са ми казвали, че на времето са теглили кредити да направят такива перални, сега им ги затварят заради височината. И... поради тази причина вече никой не иска да прави, да отделя част от, защото това е огромни помещения, които трябва да се отделят. По-хубаво да се направят стаи за гости, отколкото перални и от това, нали, да печелят. Но тези къщи за гости, които могат да си го позволят, те са вече не са малко, но не са и малко тези, които пък въобще не могат да си го позволят. Най-вече за това, че не е съобразено с дребни бизнес. Всяка една наредба трябва, когато се прави, да се съобразя как може една къща за гости с 2, 3, 5 стаи. И да има такова изискване за такава огромна височина. Да се третира да има обществена пирална или да ги носи на обществена пирална и да се третира по същия начин, както една болница, която има хиляди дрехи, там има и болни хора. И условията да са еднакви за една огромна болница, за една къща за гости с 2-3-5 стаи, за един ресторант, за един хотел, за детски заведения, за пирални, които са обществени в самия град. Аз мисля, че това не е допустимо да бъдат еднакви изискванията за всички, защото обема на работа, обема на билето, което се пере, е много различно. А наредбата е еднаква и за къщите, да, и за гости, и за хотелите, да. И как можеш, които имат различен капацитет. И как може, примерно аз, ако ми дойде една стая ми се заеми и чершафите ми, нали, трябва да ги сменям за една вечер. Защото сега има много, лятото се преминяваше, те обикалят и много по една вечер. Това означава, да, че всеки ден, ако имате такива, да, хора, трябва да, идвам... да идвате до Карлово. До Карлово, ма това първо, че е време. Второ, аз сама, повечето къщи за гости работят сами, нямат персонал. Това значи, трябва да се затворим къщата, която не трябва да работи. И другия вариант, да събираме чершафите, и това ли ще бъде по-хигиенично за клиентите, да събираме примерно цял месец по един чершаф, да се събират 20-30, за да вземем транспорт, да отидем до някъде да занесем пералните. Това мисля, че въобще не отговаря, нали, когато се измърши чершафа, по-хубаво веднага да се изпере, да се дезинфекцира, отколкото да стои там с бактериите, с това. И да чакаме да се събират чершафи, защото точно това, за да се икономисат някои от транспорта, което най-многото, транспорта винаги най-много оскъпява. И другото, което, нали, аз отклонях малко за пералните, никой няма да се отдели тези помещения, за да направи тези пирални, защото това са много средства и не са сигурни, че след някоя друга година няма да се измени наредбата, както сега се е изменила за височината. Какви са настроенията сред вашите колеги, които стопанистват такива къщи за гости и хотели тук в района? Искате ли да предприемете някакви действия, за да бъдете чути и да чуят всъщност исканията ви и това, че няма как да работите така, в противен случай? Какво може да се случи? Може би обречете ли се на затваряне? Ами по принцип те, ние да не са затворим, те от хейто ще на затварят, като нямаме договор. Дори да имаме договор, ако не са ги носим там самите дрехи за пране, те ще на затворят. Така че те се обричат. Сред нашите среди се говори за това, че искат да се укрупни бизнеса. Малките напълно да изчезнат, да остане само големия бизнес. Къща за гости има също с много добри доходи, с
Но не в района. Еми в района може би. Има вече, нали, аз тези работи не знам финансовите, не ме интересува. Но по принцип большинството са къщи за гости, които много се търсят, особено той на всеки известен факт за Родопите. Там те са култови и чужденците много ги търсят. Аз като асоциация имам много запитвания за Родопите, за кулинарен туризъм и така нататък. Това значи това целият сектор там да се закрие, защото те дори да въпреки искат... тази голяма посещаемост на туристи, казвате, няма да позволи да покрива разходите от приходите. Ама им, така те ли? Дори да позволи, това е невъзможно. То няма перални, няма кой да дойде да ни вземе прането. Преди години, когато започвах, имаше такива фирми, имаха много перални, които може би 3-4 обикаляха, взимаха ти билето, едни с други, имаше конкуренция, гледаха максимално ниски цени, за да можеш да отидеш при тях, да не... И така се работиш много добре, а сега в момента няма, останаха... Чувствате ли се свързани ръце в момента? Абсолютно, защото аз сега искам да се изпълнявам моите задълженията за наредба, но не мога да я изпълнявам поради фактори, които не се зависят от мен. Заради това трябва тази наредба да се преработи и да се конкретизира всичко. За къщи, за гости, за болници, за други обществени перални. И... Обмислите ли по някакъв начин да формулирате вашите искания? Да, ние по принцип както казвате, искаме да се преработи наредбата. Да, да се преработи. Просто да са за различните категории да бъде написана по различен начин. Готова ли сте да стартирате нещо като подписка, за да видите дали ще ви подкрепят и други ваши колеги тук, които имат къщи за гости и хотели в региона на Карлово, Сопот, Хисаря, целият този регион да, говори? Да, по принцип да, но най-големия проблем е това, че хората сега са гледат да ни стърват сезона, това времето малко ни пречи на сезона, много дъждове. И всеки е зет, всеки работи сам, затова така къщите за гости не могат да се организират, защото всеки стои, чака да дойде гост, да го посрещне, да го изпрати. Няма това време да отдели, да се занимава. И трябва някой друг да свърши работа, но и за да я свърши пак трябва доста обикаляне, тъй като къщите за гости са разпръснати навсякъде. И общо взето... Но твърдо сте решила, че ще устоявате исканията да. И на вашите колеги. Да. А конкретно какви искания ще поставите, вероятно е въпрос на време. Предстои да разберем. Еми, тези изисквания да може да се проработи наредбата и да има специален раздел за семейни хотели, къщи за гости, апартаменти. И особено да се впише там, където няма перални в населеното място. Как се процедира? Дали трябва да се организира някой да идва да събира дрехи? Защо не трябва да ги носим? Допълнително транспортните разходи, да, казахте също абсолютно. Така. Абсолютно. Транспорта много скъпява. Даже в даден момент транспорта може да излезе повече от самото пране на дрехи. Това ли са единствените трудности, госпожо Къне, в момента пред собствениците на къщи в България или има и други? Има много. Всичко, което касае дребния бизнес, примерно за тази наредба, която е там, за телевизиите, за музиката, че не можеш да пускаш на трети лица, въпреки че имаш абонамент към Viva.com или там, който да е кабелен оператор. Нямаш право да разпространяваш. Трябва да се плащат някакви лицензии, които са непосилни. И за вече. Какви средства става въпрос, които ами, трябва да отделяте за това? Знам, че са много... Точно не съм се интересувала, но получихме писма по почтите от тези фирми, че трябва да... Сега може би не всички, аз съм получила писмо, че трябва да се обадя на телефон, да видим за лицензи, които да са... сключат договори. Това няма ли допълнително да натовари разходите? Абсолютно, ви, това е... Ние плащаме толкова много пари за интернет, за телевизии, гледаме да пускаме пълния набор от програми, защото идват и малки деца, идват хора, които само музики слушат, и трябва да имаш пълен набор от максималните програми, плюс Wi-Fi, плюс други услуги, които се ползват от операторите. И сега в даден момент трябва да плащаш още един лиценз. Би трябвало, щом аз плащам като фирма на
съответния оператор, той да имам право да разпространявам. Все пак съм фирма, не съм си го включила телевизора за мене и то няколко. Да си го гледам, за да нямам право. Тоест може да спрете да пускате и телевизор на вашите гости, така да, ли да разбирам? Да, ма да се радвам се, че поне много вече от младите не гледат телевизия, не ги интересувам, но интернета трябва да го имаме задължително. Оптимистка ли сте, че ще бъдете чути в национален мащаб, от който трябва, говоря от заинтересованите институции от тук нататък, защото вие реално с това предаване поставяте началото наистина на една, така го усещам, борба за защита на интересите на хората, които имат къщи за гости и хотели в България. По принцип не вярвам да бъдем чути, защото много пъти сме говорили за банките, как ни дават кредити, ни кредитират. Един човек, като иска да се направи ремонт на къща или да разшири, средствата са винаги за хора с високи обороти. Никой не се интересува от истинските къщи за гости, които са с ниски обороти, хората са създали някакъв бизнес, да се издържат и да останат в България и да не взимат, да се редат на опашка в социалните служби. А вашите наблюдения през последните няколко години, тъй като правихме наскоро един такъв материал, туристите все повече се обръщат към този селския туризъм, към такива спокойни къщи за гости, точно в такива градове като Калофер, даже и по-малки населени места. Да, голям интерес има в момента. Търси спокойствието, уюта, домашната обстановка. Да, точно това. Лятото, сред природата, кулинарния туризъм, другото, което е, всеки иска да се докосне до нещо истинско, чисто, чистия въздух, чистата храна, сготвената не полуфабрикати от големите вериги. Как се обяснявате тогава тази наредба? Тя в защита на големите ли е създадена? Ми, точно това се говори в нашите среди, че е за укрупняване на бизнес. Тоест от да големите останат хотелиери. Само големите, да. Ими не само хотелиери, говорим и сима и къщи, примерно и тези къщи за гости, които са построени с европейски пари, те също са с доста стаи, с по-такъв бизнес, който може да си позволи много неща. Не, като някой, който се направи на къща с 3-4 стаи, да изплаща кредити и отделно да се натоварва с допълнителни неща, като всяко едно нещо, което се създава, било за тази наредба, което е за... До сега, както сме си пиряли в къщите, не е имало проблем. Мисля, че има доста на пазара дезинфекционни препарати, които се ползват и които могат по някакъв начин от хей да се изследват дрехите, да вземат, да видят дали има, дали се използват такива препарати, дали не се използват, да се правят по друг начин проверките. Защото каква е гаранцията, че в тези обществени правилни всичко това се ползва, което трябва да се ползва за дезинфекция. Кога във времето да очакваме вашите действия, ще ни информирате за това, какви стъпки ще предприемете? Всяка вероятност е сента. Ако въобще успеем до някъде да стигнем, защото той, има доста неща, които като стъпки трябва да са, някой да ни обърне внимание, да ни да напоеме, за да стигнем вече до тази степен, че да ни обърнат внимание, да напоканят като браншова организация, не само ние като къщи за гости, семейни хотели, други хотелери, защото почти всички са засегнати от тази наредба. Да видят какво може да се промени и да се защитат нашите интереси. Просто това искаме, да не сме против наредбата. Хубаво е, че има. Трябва да се грижим за здравето на нашите клиенти и да има някакъв контрол, но нали, този контрол може да се осъществява, когато е съобразен с нашите нужди, с нашия бизнес, с естеството на нашите приходи, оборотите. Разбрах ви, да. Пожелаваме ви успех. Ние ще следим наистина тази тема и как ще се развият изобщо вашите действия. Надявам се да ни информирате и пак да ни гостувате, ако се наложи. А също така и много хора, които тук в района имат къщи за гости и семейни хотелчета малки, да станат ваши самишленици. Да, добре. Ще бъде колкото вашата инициатива. Бъдем повече, толкова е то по-добре. Инициатива е силно казано, но по-скоро в борбата ви. Да.
която и дано, първо започва. Хейто винаги са проявявали разбирания, дано и сега да проявят разбирания, да нямат, да не са толкова строги и да се фащат до точката и запитайката, да можем все пак да съществуваме по някакъв начин. Това е, мисля, че е добре. Не само за нас, но и за цялото общество и за хората, които идват на гости. И за това, че ти си изкарваш прехраната, не чакаш някой да ти даде пари на готово. И да може така нещата да върват по-надобре. Добре. Аз много ви благодаря за това участие. Ние продължаваме, разбира се, дами и господа, да следим тази толкова важна и съществена тема. На 18 юли се навършват 182 години от рождението на Васил Левски. Всяка година по традиция Фондация Комитет Васил Левски връчва своите награди. Кои са носителите тази година, ще разберем след малко от директора на Национален музей Васил Левски в Карлово, Дора Чаушева.